родителите. Как ви нападна? Кажете ми. Как отваря вратата, удара ме и пада ми. Дай парите. Сега с колко пари оставате? Исто. Исто без една стотинка. А 14 пенсията къде е? Как се хваме, не знам. Страшно е. Си пиме лекарство без храна. И двамата са много болни. И утре трябваше да Парите ни отиват по лекарства, като нямаме пари. Обаче като нямате и за храна, не знам. Мислех да отида до социални грижи или до общината да помоля за еднократна помощ. До 14 марта, до следващата пенсия, да имат някаква сума, с която да им купувам храна. Аз съм социалния им асистент. И ще помоля социални грижи, общината Не да се го направят вижда за вече. нея. Не се вижда. Бог Тя е да в шок, ги аз я убие. намерих на земята, Бог да ги убие. мокра и в... Преоблекох я, дигнахме я много трудно, много трудно. Целият ден си изкарва на столчето и после на леглото. И е много изплашена, че остава без средства. Те и беха като някаква така гръдна закрила сила, че може да си купи и повече ядене и такова. Това и остава. И явно и беха необходими лекарствата си, страшно много. И на него, и на нея. Големи количества, без да си хапнат. Това ядене сега, аз нали го купувам. То е твърде оскъдно. Но за тях е било много, а сега вече е никакво.